Добре. Боян в момента не снима, да знаеш. Гледай там в Фейсбук. Да, да. Добре. Една порция кефтета ли, да знаеш. От Исмал Ходжов 40 лева. От сина му 40 лева. Диви, здрави да стай. Първото момиче ли пожелава? От кошията държил 30 лева. Има ли още? Може ли да повториш от кой беше? От пияния гусю. Дай другия микрофон. Може другия. Не давам микрофон. Не може, трябва да дадеш нещо. Ти си полия кмет. Има. 5 лева, няма много. Само да сложиш 30 лева от Урхан. Значи микрофона вече е мой, да знаеш. Добре, давам микрофона на женската страна. Уважаеми гости, започва същинската част от даряването, а именно страната на Бог. Така наречена женската страна. Първо ще минат родителите, чичо, братовчеди, роднини и т.н. Благодаря. Брат ми дава 10 лева. И 1000 лева на младоженците. Майката на Булката дава гривна за младоженец. За младоженеца. И на младоженеца някакво златно синджирче, естествено. И за Булката един пръстен. Така застави да мога да те снима. И пръстенче за Булката. За Булката. Брата на Булката 100 евро. Е, много малко 100 евро. И от снахата някакъв подарък. Какъв е подарък? Казвай, защото е записване, да знаеш кой какво дава. И от Баджанака брата на Булката сестрата е фактически баджанак на баджанака. Колко дава? 500 лева. 600. Казвай ги точно, защото записваме, да знаеш. 600 лева. Родствена връзка. Желая ти успех. И от сестрата на Булката златни обици. Показвайте ги, защото снима, да знаеш. Това е за Булката, не е за младоженец. И дойде моя ред. От мен е 150 лева. На Булката, естествено. И от големия ми син 70 лева. От малкия ми син 70 лева. Братовчет на Булката 200 лева. Това е. Добре. От братовчет на Булката 30 лева. 40 лева от Енвер, братовчет на Булката. От Угледно. От Угледно, братовчет на Булката. На тет, фактически тетето е 100 лева. И кажи ги какви са подаръци, да знаем, защото записваме всичко. Ще видим, няма ще видим. От братовчетка 30 лева. От дедато на Булката 50 лева. Малка пенсия взима и задуй 50 лева, да. От нашия кмет братовчет 40 лева.
От братовчето на булката 30 лева. Салиош Гиона. 40 лева от Салих. Братовчет от Кирково. 50 лева от Фатмета от Кирково. Братовчетка. 40 лева от братовчетка от Кирково. Братовчетка от Благоева 30 лева. Виж колко сме изпедитивно, набърже минахме. Мога да почне хората. Има закъснели. Оп, един закъснел. Има ли други? Има ли други? За младите от семейството на братовчет 70 лева от Благоево. И 5 лева е за викача, естествено. Момент. 40 лева от братовчетка. Има ли други? Ами що ми няма други? От мое име, като Чичо, пожелавам ви здраве. Преди всичко здраве. И да се разбират и компромиси в живота. Иначе не ви виждам и двамата. Еми, музиката си поема ангажимент. Не дей да ги плашиш. Не плашиш, защото говоря истина. За да са тук и да са застанали пред всички нас присъстващи днес, значи всичко ще върви по мед и масло. Най-важното, както каза, компромиси в живота, разбирателство, истинска любов и песента, и живота ще има една истинска песен. Хайде, Вайдо! Хайде, едно хубаво хоро! Baby.
Oh,
имате една малка задачка, уважаемо младо семейство, и двамата ще хванете по една връзка балони, асистентките ще ни помагат, и тук ще пукате по един балон, ще прочитате какво е написано вътре и ще си го обещаете най-малко за 101 години напред да се сбъдва. И така, първа разбира се е булката, да четеш пиленце какво са написали вътре. Обещавам да не хъркам! Това е било за младоженеца, но явно са объркали балончетата. Младоженеца? Я чети по-силно, стрежуваме! По-силно! Обещавам да пускам редовно пералнята и да гладя пълнеца. О, майко! Аз ви казвам, че от самото начало има объркване на връзките. Да не сме ги разминили, мъжката с дамската част, продължаваме. Първа булката, разбира се. Обещавам да те заведа на околосветско пътешествие. Разбира се, със сватбата е задължително. Обещавам, като закъснеш вечер, да не се сърдя. Не вярвам, но ще видим, като се виждаме, ще кажеш дали наистина е така. Обещавам да не слушам силна музика. Това не е вредно. Обещавам да не излизам много често с приятели. Ето, ма искам наистина да го обещаваш, ама истински, не така с усмивка от все сърце. Ние това искаме жените, пък другото ще се нареди. Ето тук има едно. Обещавам всичко, което до момента обещах, да не го изпълня. И това беше най-хубавото обещание. Браво, как го измислите, момичета? Обещавам само аз да пера. То няма да переш, ти пералата. Това не е едно време, когато наистина ние перяхме. Пералата ще пере, тя ще си простира, ти ще си гониш работичката.
обещавам да ти купя кола. Ще търкаш ли от търкащите? Пожелаваме ти след слабата, като тръгнете на Меден месец, наистина едно хубаво билече, най-малко 1 милион. Пожелаваме. Обещавам да не готвя и изобщо да не припарвам домивката. Значи не си готвач. Познахме ли? Или си? Обещавам винаги да се буждам с целувка. Красота. Сладка работа. Обещавам да оставим вечер пари на нощното шкафче. Задължително. Кажи вече, аз съм сервитор, но сам го спаш. Обещавам да не се напивам. Ти въобще пробвала ли си? Обещавам всеки ден да ти казвам колко много те обичам. Това най-хубавото в живота, да си го казвате, да не го таите, а всичко да си казвате с устата. Каквото чувства сърцето, това да казва и устата. Явно са били празни. Обещавам да ти готвя или да те водя на ресторант. Обещавам да ти купя къща. Все силни обещания. Кола, къща, леле, най-накрая ви пожелавам един хубав апартамент да си купите и в Дубай. Толкова много да са в излишък. Дубай, но и Хавайите много, много добре. Обещавам да чистя и да мия чиниите. Няма да имаш време. Това не е обещание. Разбира се, просто мъжът винаги си няма време, камо ли да застане на мивката, та да измива чиниите и тепсиите. Това си е женска работа, готвенето същата работа, памперсите същата работа. Но най-силните обещания, които днес искам да си обещаете, да се обичате, да се разбирате, да си, както каза, да има компромис в живота, защото компромисът е неизбежен от тук насетне и всичко друго ще си постигнете двамата с вашата голяма любов. Дали от мъка си не мой или от пенака само
може се ти бъдиш се.
Борелски Вайдо. Rusa.